С тези пари ние купуваме дялове от този фонд, който инвестира в облигации. А, ние след малко ще продължим, ще кажем интересни неща, конкретно ще влезем в проценти и така нататък, но в момента има много интересни предложения с облигации на пазара, които бият в пъти банковите депозити. А в същото време риска не е много по-различен. Обаче сега забелязвам, че 20-годишните са им доста интересни. Спекулациите, които могат да правят с акции и криптовалути, с цел да си генерират някакъв поток от пари, за да не им се налага да работят да дадете съвет как може да направиш тия 30-40 хиляди сакрални, които а, гравитира разговора ни около тях. Той епизод, мислех да го кръстим, самоубийството на брокера. Поради причина, че днеска гостите ми ще ви дадат альтернатива какво да си купите вместо да си купите имот. Какво е имота? Имота е обежище, място, където да паркираш ни пари и да запазиш тяхната стоеност или да създадеш предпоставки, те да се увеличат. Дали това е така или не е така, всеки може сам да прецени за себе си. За мен е изгодно да ви оказвам това нещо, защото моят основен доход зависи от сделки, които са сключени с посредничество на недвижими имоти. Обаче, понеже подкаста е на различния брокер, днеска прави един малко самоубийствен ход, като каня двама човека, които ще ви дадат альтернатива за вашите пари. Преди да ви ги представя, ще ви кажа към кой е насочен епизода. Епизодът е насочен към всички уния хора, които предстои да си купят имот и имат събрана сума около 30-40 хиляди лева, каквато е стандартната сума на самоучастието на повечето купувачи, с която излизат на пазара и какви альтернативи имат в страни за себе си. Епизода не е спонсориран или финансиран от някой друг и епизода е по моя идея, като целта е да знаете за какво, къде може да си паркирате вашите 40 хиляди лева. И още нещо, към края на епизода ще дадем альтернатива за хората, които им е интересно как могат да създадат тази сума от 40 000 лева, ако към момента я е няма. Във вода ми стана малко по-дълъг, затова спирам. Петър, здравко, добре дошли. А, ако искате, започнете здравко с представянето си, понеже помолих страна, да махне общия план. Да. Ами, първо благодаря ти за поканата. Ние и двамата сме така много радости да сме при теб и да така поговорим за нашите си неща пред твоята аудитория. А, аз се казвам Здравко Перилиев и съм инвестиционен анализатор в Benchmark Finance. Вече така работя в посредника 6 години и половина. основните ми интереси са свързани с финансовите пазари, т.е. търговия с акции, търговия с валутни двойки, стоки и така нататък. Доста а, сериозно си следим и тъй като моята работа е анализаторска и предполага, че трябва да следа така пазарите доста изкъсо. Обичам си а, това, което правя. А, обичам си възможностите, които предоставят финансовите пазари за както така малко по-краткосрочни пазари участници, така и е за дългосрочните инвеститори, които търсят стойност във времето. Така че да, това е за мен. Петър. Може да запознае зрителят с себе си. Благодаря и за възможността да, да ти гостуваме. Надявам се така да дадем доста стойност на, на хората. И след края на епизода, наистина да имат добра идея какво да правят с парите. А и как да ги изкарат, мисля, че това ще е интересно а, в някакъв момент да го включим. Та, да, казвам се Петър Кръстев. А, в, аз съм в бенчмарк от 16 години. Занимавам се с финансови пазари от почти 20 години. Uh, общо там са ми интересите. Uh, като цяло на uh, хобито ми е инвестиции. И понеже инвестициите нали, не са само акции, облигации, uh, злато и така нататък, а и имоти. Има и... и тухли. Точно така, затова имам и голямо хоби, недвижими имоти. Uh, така че мисля, че ще стане интересен разговор. Да, супер. Благодаря ви, че приехте поканата да ме гостувате. Аз винаги съм си мислел, защото за мен тия акции, облигации, чувам ги, хората ги говорят, обаче като всичко непознато гледам към тях с недоверие. И както знаете, примерно в Штатите, в доста книги съм чел, нали, там като се роди едно дете, му купуват примерно, акции в една компания и му ги оставят там нали, и се вярва, че това му е един вид, като те с неговото порасване ще пораснат нали, парите и ще му послужат нали, за някакъв старт в живота. Да, обаче ние нямаме такива навици, ние имаме навика да осигурим имота и затова сме нали, нацията, която има най-голяма собственост средна глава от населението и в същото време ни е интересно и инвестирането. Обаче, не винаги покупката на имот е най-доброто решение. Сега повечето колеги, примерно, най-вероятно ще ме погледнат странно, обаче за мен покупката на имот е добро решение на първо място, ако, защото нали, голяма част от купувачите купуват с кредит. На първо място, ако уменията ти да изкарваш пари, са стабилни и ти си целен кадър на пазара на труда. На второ място, ако имаш разумен буфер, който може ти позволи в неспокойни времена, ти да управляваш заема си спокойно. И на трето място, ако имаш някаква базова финансова грамотност, която изключва комбинацията на ипотечен кредит с няколко потребителски. Нали, ако някой от тия три точки ти не отговаряш, покупката на имот е много вероятно да не бъде толкова приятно и хубаво изживяване за тебе, много вероятно да донесе глад, тъмнина, студ и страдание. В смисъл, най-вероятно в момента използвам хипербола, а, обаче искам да дам малко контраст, например, си колко лошо е да ползваш няколко кредита, според мен, за да купуваш имоти. Най-вероятно има други хора, които не изповядват моята начин на мислене. И затова съм ви поканил вас да, да видим сега какво е това акция, какво е това облигация, и след това, как може да разпознаем сигурните такива, в които да си преместим парите и как може да се освободим от тях, доколко ликвидни са. Защото сега, примерно за имота, закъсваме за пари, излизам пред Бог и казвам на седите, продавам си апартамента и ако го подценя, някой ще го купи. Тоест, аз имам висока ликвидност. Обаче, с акциите и облигациите по същия начин ли е въпроса? Как може да се си гарантираме сигурност и спокойствие? Така че ако искате, аз ще ви задавам въпроси в процеса на действие, ако искате първо да сложим една рамка, какво е акция, какво е облигация, каква е разликата между тях. Добре, чудесно. А, преди това само аз да кажа, че а, като цяло, а, когато говорим за инвестиции, съм абсолютно съгласен, че а, а, човек а, трябва да инвестира там, където се чувства комфортно, на първо място. А, а на второ, когато говорим за инвестиции, не винаги трябва да намесваме думата кредит. А, понеже няколко пъти го каза, а, а, при имотите може да имаш кредит, но може и да нямаш кредит. А, по същия начин и на финансовите пазари. Човек може да инвестира в акции с кредит, може да инвестира и без кредит. Има различни варианти, а, в зависимост от това каква е рис, риск-толерантността на конкретния инвеститор. И когато сега става дума общо за инвестиции. Аз не бих искал да диференцирам толкова нещата, а по-скоро да ги погледнем по такъв начин, кое в момента ми дава най-добра възможност за парите, които имам. Ако в момента най-добра възможност ми дават недвижимите имоти, защо да не отида там? Ако в момента най-добра възможност ми дава златото, защо да не помисля за, за, за инвестиции в злато или в инвестиции в акции и така. Тоест. Във всеки момент в времето а, а, има различни възможности, като а, финансовата грамотност и културата на всеки човек му помага, за да може да вземе а, адекватно решение за това, на къде да насочи парите а, и каква доходност съответно да очаква от тези инвестиции. Да, понеже ме пита за акции и облигации, а, мога да кажа накратко а, какво представляват тези финансови инструменти. А, за тези от вас, които не са запознати. А, акцията това е ценна книга, която дава собствен, собственост в дадена компания. Така, например, ако а, можем да казваме имена пред на да, марки, окей, може би си фен на Apple да речем, да, да и искаш да. То, това е секта. Некав наркотик е сигурен съм. Супер. Още не съм заражал, обаче, Окей, <сък> okay, Искаш да станеш собственик в компанията, няма проблем. А, купуваш акции, на Apple и ти вече си част от тези акции, всъщност те ти дават собственост върху тази компания. Имаш някакъв дял, наред с още милиони други акционери, които са в тази компания. От тук нататък ти печелиш по два начина. Единия начин е компанията, всъщност той е само един, един и той компанията да се представя добре. Ако компанията върви нагоре, ти ще печелиш от това нещо. Дали ще печелиш под формата на дивиденд? Някои, някои компании дават дивиденти, т.е. те споделят част от, от печалбата на своите акционери, или ще печелиш под формата на а, капиталва, капиталва възвръщаемост, т.е. от нарастване, купил си акцията на 100 долара, след време я продаваш на 300. А, а, това пак е свързано с доброто представяне на компанията. Вярвайки в тази компания, ставайки част от този бизнес, съответно ти искаш тя да се представя добре и от това да печелиш. Облигацията. Обаче нещо по-различно. Облигацията, а вече това то пак е ценна книга, обаче тук говорим за дълг. А, тук говорим пак за компанията Apple, да речем, която а, иска а, да не взима пари от банката като заем, а иска да вземе пари от а, публиката, от инвеститорите, като нас. И тогава а, тя обявява облигационна емисия, и излиза, казва, искам да взема толкова и толкова облигация на такава и такава цена. Ако ти си купиш облигация, тогава, ти, тогава компанията ти става длъжник. Ти като облигационер в компанията а, имаш право да получаваш лихвено плащане, което е предварително фиксирано. А, на края на периода, примерно може това да е двугодишен период или. 5-годишен период, може 10-годишен период, дори и, и, и по-големи периоди има. В края на периода ти ще си получиш главницата. Тоест ако си инвестирал 10 000, ти ще си получиш тия 10 000 и в целият този период до а, втората година, да, да речем, ти ще си получавал лихви за това нещо. Та разликата каква е, че при облигацията а, човек има прогнозируема фиксирана доходност нещо което ние го знаем какво ще се случи във времето какво ще получим нали като като пари много ясно още от ден едно. дно. Риска ни е не, компанията да фалира тогава съответно ще трябва да нещо, няма да си изгубим вероятно парите но по някакъв начин може да бъдем а, а, засегнати за от това нещо да не да. получим цялата си част така че много трябва да внимаваме от коя компания взимаме облигации. Та при облигациите нещата са фиксирани, ясни, прогнозируеми. При акциите нали, няма такава прогнозируемост. Тук има по-голям риск, защото при акциите както цената може да отиде нагоре, така може да отиде и надолу. Тоест, тук нямаме таван на печалбата, както имаме при облигациите, но пък носим и риск да се разделим с част от парите, ако нещата не вървят толкова добре за съответната компания. Тоест при облигацията аз съм дал 100 лева на заем на Apple и Apple ми плащат по колко си процента и в някакъв момент обаче как се, в смисъл, как се взима обратно тия 100 лева, които съм дал на, заем? Взимаш ги в края на периода. Примерно ако периода е... Тоест аз купувам облигации за една, две, пет години. Точно така, да. И примерно през тия пет години аз съм им дал 100 лева. Те ми казват всеки месец ще плащам по 5 лева лихва за тия твоите 100 лева. И аз примерно 60 месеца получавам по 5 лева. И след това, на края на петата година, аз взимам 100 лева, които съм дал. И реално моята печалба е лихвата през периода, която съм взимал. Точно така, да. С някои детайли, но няма нужда да влизаме в такива детайли. Важно е технически че, така са нещата. Да, общо картината да. Далечно от мисълта да издръбняваме до някакви десетични запетайки. Ако искате да ме подкрепите, може да ползвате услугите ми. Какви услуги предлагам в сферата на недвижимите имоти и кредитирането, може да намерите в сайта ми, линк към който има долу в описанието. Също така бихте ми помогнали, ако ме свържете с ваш приятел или познат, който има нужда от някои от моите услуги. Тук е момента, в който искам да ви анонсирам моята менторска програма. Тя е насочена към брокери от цяла България, които искат да повишат резултатите си. Ако искате да получите повече детайли, посетете сайта ми и се свържете с мен. А, акциите при тях а, чух нещо много интересно, а именно, че може да си купиш. Смисъл, ти вече не си купуваш акции от Apple, а си купуваш акции от някой, който си е купил акции на Apple. Тоест това нещо, като примерно, адмирал, приложението. Да речем, това не, не трябва нито да е а, нарицателно за лош пример, нито за добър пример, а по-скоро като ползваме го за. Пример, те продават техни акции, които те са купили, или по-скоро ти се купуваш директно от Apple. Да, и двата варианта са възможни. Клиентите при нас, които идват, получават такава платформа, в която могат да купуват акциите. А, като ако когато компанията излиза за първи път на борсата, това се нарича първично публично предлагане или IPO, а, тогава, а, купувайки акцията, моите пари отиват директно в а, самата компания, за да може тя да продължи да си финансира на своите бизнес идеи. От там нататък, това става само в първия момент на предлагането, от там нататък а, вече действа вторичния пазар. Тоест, .е. ако аз сега отида и купя акции от Apple, аз ще си ги купя от някой, който ги е притежавал. А той вероятно ги е купил от някой друг и така и така и така. Имайте предвид, че а, някои акции сменят собствеността си на стотици пъти на ден. Да. Да. Това е като да си строите, да си продадеш всички апартаменти на разрешено за и после като почнем да си ги препродаваме. Да видим кой е по-хитър. Единият е да. 14, другият е възтискал <пакс> до Ак 15. Може да така се каже. Да. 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 Ами сложихме една, смятам, че разумна да. рамка на тия два инструмента, най-общо казано. А колко лесно е да си ги продадеш, смисъл, за облигацията разбрах. Там ти я купуваш за определен период от време, там имаш срок акцията, ти определяш, смисъл, цената се определя, спрямо те са ни предлагани. Точно така. И ако ти видиш, че цената е ниска, може да решиш да я задържиш, ако видиш цената е висока, може да решиш да я продадеш. Точно така. Нямаш ограничение колко време да го държиш. Същото го имаш и при облигацията. Впрочем, облигацията във времето на своя живот, тя също има цена. Така че ние като инвеститори може да се освободим от облигацията, без да чакаме падежа. Ние също може да вземем някаква, някакви пари, тя има цена и междувременно. Колко лесно е да се освободиш от това нещо, това се нарича ликвидност. Такъв е термина да, на, точно, на, да. на пазара, колко е ликвиден даден инструмент. И в общия случай, ако търгуваме с популярни компании, а, това нещо е супер ликвидно. Да, речем компании, които са в SP 500, 500 най-добри компании в Штатите. Точно така, дори а, а, в това число може да сложим и компании а, топ. 10, 20, 30 на българска фондова борса. В това число може да сложим суровини, включително и така нататък. Това нещо всичко е супер ликвидно. Какво значи, Какво значи супер ликвидно? Значи, че аз мога, ето в този момент сега, да си продам моите акции на някоя от тази компания. Парите веднага са ми в сметката и сега зависимост от сета момента, но до два работни дни най-късно аз тези пари вече мога да ги насоча някъде другаде. Тоест с тези пари аз вече мога да купя нещо друго, ако искам. Ясно. И само да добавя тук, защото също е интересно за хората, а, тъй като последните, може би 7-8 години, ликвиността като цяло на финансовите пазари нарасна доста сериозно. И хубавото при а, такива, както много търгувани акции, а, така и при, както Петър каза, стоките, освен че вие лесно може да се освободите, а разходите ви са доста ниски. Тъй като високата ликвидност, тя неминуемо води и до по-низки разходи при приключването на сделката. Това е много интересно. Да. А, въпрос. При акциите, ти печелиш само от промяната в стоеността на акцията ли? Грубо казано, да. А, когато акцията се качва, човек печели. Но това не е нещо и обратното. Но има и някои моменти, примерно като раздаване на дивиденд. Някаква компания раздава дивиденд, ти може да печелиш от това. Аз сега четах, че не било много добра индикация, ако компанията раздава прекалено големи дивиденди. Това така ли е? Ами, зависи. А... По принцип, компаниите, които а, разпределят дивиденд, тенденциозно са компании, които по тази или друга форма са стигнали пика на своето развитие. А, тоест, един пример, който мога да ви дам, а, City Group. Това е втората по големина Федерална банка в Америка, от гледна точка на стоеност на активите под управлението. Мисля, че са над трилиони и половина с активите, които банката управлява. И, сега, всички знаете, нали дори чисто интуитивно, ако го погледнете това нещо, една банка глобална световна банка няма как да расте със същия темп, който примерно да речем, расте една технологична компания. Знаете, всички знаем, че технологичният сектор е сектора, който а, расте с най сериозни темпове. Така че а, при дивидендните компании, идеята е, че. А, като купите такава акция, вие заключите един дивиденд, да речем за дълъг период от време, обаче самата волатилност на акцията не е кой на колко висока, тъй като това са ли нали, пак казвам компании, които са достигнали така един връх на своя растеж и растежа следващите примерно 10-15 години няма да бъде козна на колко сериозен. Таковато вече пък компаниите, които не изплащат дивиденд в технологичния сектор, са доста такива тези компании. Даже пък компанията в технологичния сектор, който изплаща дивиденд, дивиденда спрямо цената на акцията е процент, който е по-малък от 1. Тоест, говорим за доста ниски дивиденди, но пък там вече потенциала за ръст на самата акция е много по-голям, отколкото го сравнявате на една банка. Така че тук нали, много зависи и от профил на, рисковия профил на инвеститора, защото ако вие търсите а, така. По-висока доходност, да речем. Да, дивидента не трябва да ви бъде приоритетен. Тоест, .е. вие по-скоро бихте се фокусирали върху капиталната печалба. Но ако сте по-консервативни, тогава да, е добре човек да погледне по-твърдени по бизнеси, които имат историята за изплащането на дивиденти. Тоест, начините по които хората, които продават акции, начините по които привличат внимание към себе си са два. Единият вариант е да те привлекат. С устойчивост на цената и в същото време реализиране на печалба, благодарение на дивиденти. А другия вариант е от, в дългосрочен аспект нарастване на цената на акцията от точка на това, че тя, да речем, сега е в процес на развитие. Както се и казва, ако беше купил акция на Apple на 1 долар, от Apple ако гледат подкаста, безплатна е рекламата. Мога да дам банкова сметка. Ако някой купи акция на Apple за 1 долар, вече не решава да е колко си акцията. Това са двата основни начина, по които една акция може да изглежда секси за човека, който трябва да си даде парите за нея. Не, защото ние си даваме да. пари само когато виждаме стоеност. И стоеност виждаме, ако в един случай имаме дивиденд, в другия случай имаме а, очакван ръст. Точно така, да. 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 И тук даже друго нещо, което също може да е интересно за хората. Нали, сега ние тези компании, за които говорим, те са си вече утвърдени бизнеси, Apple да речем и си е компания, която работи на печалба. Тесла вече 5-6 години също работи на печалба, но а, последните две години един от най-популярните компании, които така, бяха интересни за ритъл инвеститорите, бяха компании, които направиха IPO-та 2021 година. Компании, които тогава не работеха на печалба, това бяха така наречените кеш бърнери т.е. компании, които просто горят пари без да, така, да, да, да дават печалба и за инвеститорите. Въпреки това, обаче, ако ти си направил анализ на тази компания и очакваш, че следващите 5 години ще на печалба и че бизнесът ще раста нагоре, ти пак би склонен да купиш акциите на, на, такива, на такива компании. Така че, а, да, инвеститорите търгуват очакванията преди всичко и ти преди всичко би купил една акция, ако знаеш, че а, има потенциал да расте в дългосрочен план, ако бизнеса върви напред. И вече ни пак казвам, ако си по-консервативен, тогава вече не можеш да погледнеш дивидендните акции. То, ако си консервативен, направо трябва да си купиш облигации. На мен така ми звучат нещата. Точно така. Точно така, да. да. Защото аз сега слушам тия две неща и облигации, може да е малко, ама сигурно, така както родителите ми едно време ме насочваха, заплатка. Може да е малко, но да. трябва да има за фотка. Това беше един от грешните съвети, които ми дадоха. Обаче, да речем, там се препознавам. Всъщност, облигацията е альтернатива на банковия депозит. Горе-долу нещата са еднакви по, по, по риск. Така yeah. че. А, ние след малко ще продължим, ще кажем интересни неща, конкретно ще влезем в проценти и така нататък, но в момента има много интересни предложения с облигации на пазара, които бият в пъти банковите депозити. А в същото време риска не е много по различен Банковите депозити къде? В България? В България, във, във всяка една търговска защото банка. В, тук банковите депозити в момента все още са безинтересни. Явно банките имат достатъчно ресурс и не им трябва да наберат ресурс, защото нали... Това е един от инструментите, с които те борят инфлацията, като върнат доверието към себе с хората да си паркират парите там, за да могат реално да получават някаква доходност. И успоредно с покачването на лихвата, лихвата по депозита, се покачва и лихвата по ипотеката. По този начин хем събираш пари, хем намаляваш изтичането на пари. Точно така, да. А, може би ще те ще изненада, но има страшно много хора, които продължават да, да, да държат кеш. Дори на тези нива. Говорим за лихви под 1%, да речем. Под аз, половин процент. А, направих един епизод с а, една, моя, една моя колежка Елена от Кредит Център. С нея коментирахме. Аз казвам, добре, каква е причината? Аз не е от сливен да си държа парите в банка. И тя каза една доста валидна аргументация. Ти, примерно, в момента инвестираш в имоти. И, да речем, в момента имаш 20 000 лева. Да купиш мота обаче ти трябва 50. И ти се решил да не ползваш кредит. Тия 20 няма да ги държиш във вас под душека. Ще ги държиш примерно в банката, докато не станат примерно 30, 40, 50, колкото ти е нужно да купиш мота. Не знам доколко да е вредно това, обаче да речем, че за някакъв краткосрочен инструмент за съхранение на пари, година, две, три, има някаква логика за полза за това. Обаче да затвориш една сума пари, която просто да я държиш безцелно в банката, това наистина според мен е много умно. След малко ще а, говорим по-подробно, но в момента има на пазара а, финансови инструменти, облигации, в които а, човек може да сложи пари буквално за един ден и да получи лихва за един ден. Да, лихвата няма да е голяма, но ще получи лихва за един ден. Да, да. Така че дори в този сценарий, който казваш ти, а, имам 20 000, целта ми е 30 40 и повече няма голям смисъл да държим парите в а, обикновена разплащателна сметка, защото за всеки ден ние всъщност губим а, пари от това нещо. Тоест може, примерно, да, да ползваме дали правилното да разбирам. Имам 20 000, 000 в сметката си, които ми стоят като буфер за черни дни. За мен всеки разумен човек трябва да има буфер. Аз имам и буфер, който е от кредитни карти, който за мен е най-хитрият буфер. Защото, примерно, взимаш да речем, три кредитни карти с лимит 5000 лева, на които годишната им такса е 80 лева. Реално това, което губиш на година, са 240 лева, обаче в същото време имаш на разположение 15 000 лева, когато ти потребят. Нали? Тоест, ако нямаш буфер и имаш финансова дисциплина, да не ги похарчиш да. тия е, пари, примерно си запълниш някакви условни mm -hmm. дупки, примерно си купиш BMW, E36, Apple 7 и някакви такива неща, а, държиш ги тия три карти някъде и те са ти спешния фонд. И един път в годината плащаш 240 000 на някой, за да можеш да разчиташ на тия 15 000. Обаче аз примерно сега в момента да речем имам в банката 20 000. Това е сума, която предполагам, че повечето хора на 35 години я имат в банката. Надявам се. И тая сума, ако реша да я държа в облигации, аз примерно мога да подписвам на всеки месец договор. Тоест, е месец подписвам договор за един месец, вкарвам облигациите там, получавам някаква лихва за този един месец, следващия, на следващия месец пак си го преподписвам или изключвам за 6 месеца договори. Доста по-елементарно е. А, има готов... Съм това казано, не? Да. А, има готов структуриран продукт. Ние предлагаме такъв тип пасивни инвестиции, където Идва клиента, той е взаимен фонд, се нарича, където има специалисти, които управляват този фонд. И ние предлагаме най-големия фонд в Европа, който управлява такива пари. Фонда той се грижи вместо нас да инвестира тези пари в облигации. Той следи падежи, той следи лихви и така нататък. Фонда инвестира в държавни облигации, т.е. това е дълг на държавата Франция или държавата Германия. А, може да инвестира в дълг на компания, както казахме преди малко. А, нарича се пасивна инвестиция, защото ние като инвеститори а, единствено трябва да направим превод по една банкова сметка. Това е. Буквално това е всичко. Правим превод по тази банкова сметка, след което а, с тези пари ние купуваме дялове от този фонд, който инвестира в облигации. В момента. А, тези облигации са супер интересни а, на пазара, защото те предлагат висока лихва в сравнение с това което беше миналата по-миналата година и така нататък. Що стана това? Защото Европейската централна банка започна да вдига лихвите. Федералният резерв започна да вдига лихвите. Общо взето в момента в света борим инфлацията с по-високи лихви на централните банки, което дава отражение в а, а, доходността на тези а, а, фондове в момента а, доходността а, е някъде около 3.6, дори малко повече от 3.6 на годишна база, процента, 3,6% на годишна база по тези фондове. Така че, ако ти днес преведеш пари по тази банкова сметка, с която се купят дялове от този фонд, ти може да, уча, да очакваш, че а, всеки ден ще ти се начислява малка лихвичка, а, която ще бъде Твоята сума, умножена по 3,6%, разделена на 365 дни. Да. Какво е хубавото на, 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 на това нещо? Хубавото е, че а, когато ти потрябват парите, ти си, ги, ти си продаваш дяловете от този фонд и си запазваш лихвата. Тук няма падеж. Тук не е в банката. Отивам, прекратявам на втория месец, губя си лихвата, съответно, защото не съм прекратил на, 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 на падеж. А, Второто, което е а, лихвата, да, ти остава. Третото, което е а, нямаш данък върху печалбата, която реализираш от този фонд, защото взаимните фондове, които се търгуват в Европа, в Европейския съюз, те са освободени от данъци. Така че този процент, процент 3,6, който казах преди малко, той е нетно. Тоест, това е а, чистата сума, която човек ще получи. Най-накрая, върху нея няма никакви данъци. А, това е много голямо предимство, което на практика а, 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 прави банковите депозити да изглеждат а, доста неатрактивни. Може би ще ми питаш за риск, нали? къде е риск подводните камъни по-драматично. Е по къде е подводния камък? Сега къде е ловката нали? в цялото нещо? Борим се за гледаемо, затова трябва да направим да. да. подводни камъни. В банката ще ви кажат, а, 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 парите при нас са гарантирани до 100 000 евро, всичко е гарантирано а, при нас. В тези фондове няма гаранция за, а, за парите. И те са, са прави, това е абсолютно така. А, тук няма та, този тип гаранция. Но, в крайна сметка, това е фонд, а, който инвестира в, както казахме, в облигации на държави и компании от Европейския съюз. Да. Така че, тук говорим за. <към> Не една-две облигации. Тук говорим за. Както казах, облигация на Франция, Германия, Испания и така нататък. Сериозни компании, които са с инвестиционен рейтинг, това не са компании, които дават високи проценти на облигациите, пък могат да фалират утре. Така че дори нещо да стане само с една от облигациите в портфейла, няма да го усетим като инвеститори. А в същото време, пък, ние носим риска на. Една единствена банка в една единствена държава в Европейския съюз. Да те прекъсна? Да. Това е, защото като има неясно, ти за мен бях чел в една книга, като има нещо неясното изчистваш го и тогава продължаваш. Аз си купувам самичък облигация. Примерно купувам си да речем облигация на Apple. Ползвам Apple, защото не знам кой да продава облигации и не искам да изглеждам смешен. Ти каза, че Apple продават облигации. Ползвам да, Apple. Да продължиш рекламата, искаш да се да кажеш. Да, да. Да, да. От Apple. Знаят. И а, вземам си облигации от тях. Обаче аз тук съм си купил облигация само от една компания, което означава, че там риска ми е много по-голям. Доколкото ако примерно си купя облигации от конкретен фонд, както ги наричате, тогава, облигацията, смисъл, там има диверсификация от облигации. Или казвам по друг начин, те са взели облигации от 10 компании и дори една от тях да тръгне да сгъва, другите 9 да речем ще балансират. Точно така, като трябва да имаш предвид, ти много го, го каза, диверсификация, това е термина, който означава разпределение на риска. Не държим всички яйца в една кошница. А, като. А, като референция, примерно, а, дадена облигация е процент, процент и половина, максимум в портфолиото на този а, взаимен фонд, за който казах. Така че това е доста а, занижен риск, съответно. Окей, okay. а тогава да погледнем към фондовете. Може ли да ги степенуваме по вид, примерно, ниско рисков, средно рисков, високо рисков? И от какво се определя, ако можем да ги степенуваме по този начин? Аз научвам. Да, а, точно така, а, точно така се, оп, оп, се определят. И всъщност а, това колко рисков е даден фонд, зависи от това колко акции има в него. Колкото е по-голям дял на акции, толкова е по-рисков. Колкото е по-голям дял на облигациите, толкова е по-низко рисков. А това е публична информация, попълнява. Да, да, има го. Във всеки един проспект, на всеки един фонд, всичко е ясно. Този фонд, за който аз казах, от 1 до 7, защото има такава да. стандартизация на риска, този фонд е риск 1, т.е. най-низко рисков. Да. Понеже той е само облигация, вътре няма една акция. Предполагам, различните по степен на риск фондове носят различна печалба. Примерно, ако той е седма степен, има логика да носи по-висока печалба. Точно така, но и потенциал за по-голяма загуба. Да, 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 да. Смисъл, той като си купуваш апартамент на зелено, нали, ти плащаш по-низка цена, защото нали, ти носиш риска, сградата да ни бъде завършена. Защото реално като купиш апартамент на Ак 16, ти плащаш висока цена, защото там вече можеш да вземеш и да ползваш. Т.е. за тебе няма рискове. Рисковете идват с земетресения и бомбардировки. Като има Ак 16. Обаче, като в момента да речем, не от Сливен, е решил да става бизнесмен и почва да строи сгради, обаче няма капитал. Не иска да взимам пари от банката, защото по една или друга причина банката не смята, че може да ми даде. Аз пускам продажба на зелено и изпилявам цената, за да мога да дръпна купувачите на конкуренцията. Обаче съществува риска за да не се завърши сградата и затова ти давам по-ниска цена, защото ти поемаш някакви рискове. И така, че логично е, когато рекламата спре. Когато, логично е, когато а, то сега пак ще почне от началото, но на два часа се тръгва. А, има логика, когато риска е голям, да те очаква и по-голяма печалба, защото не по този начин така да кажа, да привличат към себе си. Да може да ги купиш. Един търси сигурност и взема по-малката лихва. Друг обаче търси печалба и избира и приема повечето рискове. Така е, но риск-доходност не е право пропорционално винаги. Тоест искам да кажа, може да имаш а, инвестиция, която да е с много по-висока доходност, но пък риска съответно да е премерен а, и съответно да си заслужава там повече. А, така че, да. А, да не си мислят хората, че когато а, а, инвестират в супер рискови неща, а само тогава ги очаква добра доходност. Не. Има... Варианти, при които с доста по-нисък риск човек може да направи дори по-висока доходност. Ето това е красивото и това е всъщност умението човек да си управлява личните финанси и да има някаква финансова култура, за да може да преценява къде е точно е риск. Какви са най-често срещаните фондове? Тоест, в какво инвестират топ фондовете? Ако мога да ги нарека топ фондове. Ако не използвам правилните а, термини, може спокойно да ми кажете, е брокер. Не ползваш правилните термини. Тоест, наречем, един фонд купува акции, облигации, другия фонд правилно, купува цветни метали, горива, суровини. Ами, по принцип, тъй като последната година, а, даже не година, последните 2-3 години, така инфлацията стана много сериозен проблем. Uh, и много така българи, това, което ние виждаме, така uh, обърнаха много сериозен интерес към финансовите пазари, альтернативите, които се дават там. Uh, това, което аз виждаме, че последните години интерес е към фондове, които по тази и друга форма следат повече пазарите на акции. Защото а, uh, облигациите, те са интересни последната една година, защото, както Петър каза, централните банки започнаха да дигат лихвите. Преди това обаче, т.е. горе-долу, тук разберите от 2011 година, когато и ЕЦБ, и Феда изпилиха лихвите почти 0,000, даже ЕЦБ държи на практика отрицателни лихвени проценти, облигациите и дълговите инструменти не бяха кое зна колко интересни. А, в момента, а, така, инвеститорите, които са склони да вземат а, една идея малко по-висок риск и това е визирам тук нали, ситуацията на пазара последните една-две години. А, се обърнаха така доста сериозно към альтернативите, които дават акциите, т.е. фондове, които следат малкото което е представянето на S&P 500. Това е най-добре да диверсифицира американски борсов индекс или пък да речем такива портфели, които според мен в момента това е нещо, което следващите години има потенциал да раде много добри плодове. Това са балансирани под портфели, примерно 60% акции, да речем, и 40% облигации. А, но да, облигациите сега са интересни. Те не бяха интересни преди две години, не бяха интересни дори преди една година, сега когато ЕЦБ държи 4% лихва, Федералния резерв държи 5,5%, сега е много добър момент да се възползва човек от дълговите инструменти. А ако всички обърнат поглед към тия облигации в момента, защото да речем в момента са интересни, печалвате им? Няма ли логика да е по-ниска? В смисъл вече когато всички ги гледат? А, не, напротив, а, даже ако има прекалено голямо търсене на едно нещо, то цената се покачва. Защото а, нали, при облигациите ние можем да печелим от лихвата, която ни плаща държавата или а, компанията, а, обаче може да печелим и от самото движение на цената на облигацията. Сега това е малко технически детайл, но мисля, ще бъде интересен на хората, тъй като в момента нали, менеджерите на хедж фондове, да речем, в Европа скачат доста на, на тези неща. А, идеята е, че когато централните банки дигат лихвите, цената на облигацията поевтинява. Когато обаче централните банки започнат да сварят лихвените проценти, т.е. се приключи цикъла на повишение и започнаме да виждаме пак отново спад в основните лихвени проценти, цената на облигацията започва да се покачва. В момента 10 годишните американски облигации са загубили около 40% стоиността си. Тоест, ако .е. вие сте купили, да речеме, американска ДЦК преди 3 години, сега вие ще сте с 3-40% надолу, защото просто при покачването на лихвения процент от Централната банка, цената на облигацията, която се търгува на пазара, също се реализира движение в нисходяща посока. В момента обаче, защото, нали, а, даже мисля, че да, хората, които а, те слушат тебе, това нещо, го усещате, като и анализаторите прогнозират подобен развой на събитията. Забавен на економическия растеж сега е така вероятен. с голяма доза сигурност можем да кажем, че сме около върха на лихвените проценти. Много е вероятно да видим е спад в лихвите следващите години. И в момента, ако купите облигации, т.е. вие купувате на по-низки цени, Централните банки, ако започнат да свалят, вие освен, че може да печелите от купонните плащания, т.е. от лихвите, които ви изплащат инструменти, може да търсите и капиталова печалба. Т.е. това е малко примера, който го давахме с акциите и дивидентите. Т.е. Да. освен, че вие, нали, като купите една дивидентна акция, може да печелите от дивидента, може да печелите се пак, ако и акцията върви нагоре, капиталовата печалба. И в момента, да, много инвеститори, които гледат така малко по-стратегически на пазара, и това, което аз смятам, нали, като така анализатор, е, че нещо, което ще даде много добър резултат, това е в момента, ако се позиционирате с акции, но и с облигации. Доста интересно. И аз така си мисля. Да, да. В да. смисъл, това, което казвате, аз до сега най-вероятно никога не съм се старал да се намеря подобно съдържание, имам предвид, по подобен начин поднесено, обаче като ти го обяснат по-смилаемо, разбираш начина по който работи и смисъл. Така че смятам, че за, за моите зрители, които ако не са проявявали интерес към това, сега имат много по-голяма яснота, какво и как работи. А, при смисъл, при, облига... при акциите, разбрахме какви са подводните камъни. Или при облигациите го разбрахме. Чакай, че се обърка. Това няма да го изрежем. Ние не режем нищо. Говорихме за облигациите. А, да. да, може да включим сега акциите. Да кажем там, какви са подводните да. камени. Приакцията под водния камък е, е дали ще изберем компания, която има бъдеще, която ще се представя добре. Това е най-големият подводен камък. Как да изберем сега тая компания? Аз обичам, обичам да давам един пример. А, защото, примерно, Илон Мъск а, и социалните мрежи, не само Илон Мъск, Доналд Тръмп, май с някои негови твитови изказвания, оказва влияние върху цена на такива финансови продукти, каквито продавате вие, нагоре или надолу. Да. Това може да се случи, нали така? Да. Да, нарича да. се спекулация. И, да. И това, което аз, примерно, винаги съм давал като пример сега, да речем, имотите в Лозенец вървят по 3000 евро на квадрат. И папата пуска в Твитър съобщение, че има тифозенец не стават. Знаеш, просто става с цените на тифозенци? Никой не му дреме, кой е казал дапата. Тифозенец е 3000 евро. Така че, срещу тия спекулации, как мога да се застраховаме? Защото това, е, това, ще е най гадното Примерно, Dogecoin, примерно, е един от... За мен е пресен, примерно, от преди една-две години, където Илон Мъск каза и Dogecoin голяма работа, хората си купиха Dogecoin и после Dogecoin нищо не стана. Да. Ами, хубавото на тези спекулации е, че те са много краткотрайни. Тоест, те манипулират по някакъв начин а, цената на а, някоя акция или на някой крипто или на, на нещо друго, но за много кратък период от време. Така че тук как да се справим с това нещо е. е, е да имаме ли, зъби. имаме ли здрави нерви? Да. да. Можем ли да спим спокойно? Дали? Ако можем, ако, значи всичко е наред. Чакаме да отмине, съответно, защото. А, Папата може да каже и утре цените да са, но може би след месец пазара ще, се ще разбере всъщност какво нещо е станало и как това е спекулативно и може би ще се върне цената на нивото, което е било преди, преди това нещо. Супер. Еми, аз мисля да не, не задълбаваме повече в по-така суха материя и да минем към самоубийството на брокера. Супер. Ако клиентът има 30-40 хиляди лева М -м. и. Няма необходимите умения, с които да обслужва разумно ипотеката си. Тоест, уменията му за изкарване на пари са такива, че заплатата му не позволява да си купи апартамент. Или да речем, трябва да се сложи парите някъде за 2-3 години. Къде е добър вариант, според вас, и сигурен, като, тук искам да отворя, една колко чул съм го в други подкасти, това не е финансов съвет. Ако искате финансов съвет, се обръщате към някой, той да се ви посъветва. Тук в момента просто размишляваме на това, какво може да направим с 30-40 хиляди. Окей, смисъл, благодаря ти, че го казваш. Да. Дори ще помолим после да сложа в описанието под видеото един дисклеймер, защото сме да. задължени да, слагаме такива неща Виж, Вижте, ля, в описанието трябва да добавим това, не е, че не е финансова консултация или финансов съвет. Аз мисля, че в метката, която правим, ние няма да я изрежем. Ще е достатъчно ясно. В крайна сметка, господата продават финансови продукти. За тях е изгодно да казват, че те са добро решение. Аз продавам имоти. За мен е изгодно да казвам, че те са добро решение. Така че Съветвам ви да ни вярвате и да търсите допълнителни източници на информация. Супер чудесно казано човек винаги трябва да се съмнява и да не приема нищо като да. чиста монета. Така е а, сега на твоя, въп, въп, на твоя, въп, въп, на твоя въпрос а, къде да вкараме въпросните 3 40 хиляди лева? сега. А, тук а, говорим за търсене на това да им запазим стойността. Нали? Може би твоя въпрос е свързан с това тези пари след време е да си запазят стоеността, така че да покупателната способност, така че с тях да може да си купим същото количество стоки, услуги и така нататък. Точно така. Или твоя въпрос е как от тези 40 000 лева да направя 400 000 лева за два месеца. Ами, виж хората, с които се сблъсквам аз, се притесняват по-скоро инфлацията да не им стопи парите, с които те могат да си купят имот. И аз им казвам, нали, не, не са притеснявали толкова много от тази инфлация. Факт, хората ти я говорят, ти трябва да предприемеш някакво действие. Обаче, ако здравко има в сметката си, 100 000 лева, които 100 000 лева е решил да си купи имот. Имотите от миналата година до тази година нямат съществена разлика в цената си. Или примерно за последните 6 месеца нямат съществена разлика в цената си. Тоест, ти ако 6 месеца не си си вместил парите и не си ги пипал, ти не си загубил. Mm -hmm. Защото те са предвидени за емот. Ако парите в банковата сметка в нея 100 хиляди са предвидени за краставици, еми купи си краставици днеска, защото тяхната цена е чудо. Обаче в, в този ред на мисли, хората са преценят инфлацията да не им ступи парите. Така че нека първо да преминем през инструмента, който ще позволи с тия 40 хиляди евро да можеш да си купиш също нещо. Примерно ако 23-та година можеш да си купиш с 40 хиляди лева бутилка вода, 25-та година пак да си купиш бутилка вода с тия пари. Тоест не търсим печалба. След това ще обърнем поглед към печалбата, защото това ще е по секси темата, която може да засегнем. Супер, да. Ако търсим запазване на стоеността, това е по добрия вариант. Защото ако търсим да правим големи печалби на финансовите пазари, не е това място. А, може би ще обясним как и това може да стане, но в случая по-скоро това подкаст е за имоти, тук говорим за запазване на стойност. Мисля, че това ще е по-интересно. Така че, ако искаш в тая посока, тук да разделим а, нещата и да тръгнем на, на там. Та, а, може би ще ти отговоря последния начин. Зависи много от това а, какъв опит имаме, колко сме напреднали с нещата. Тук говорим за собственика на парите. Да, как ще ги инвестира а, на финансовите пазари. И сега първи начин, те са три според мен за по-лесно. Първия начин, нека да го кажем, че това са за хора, които нищо не разбират. Маграм не разбират от това какво се случва, притеснява ги тая тема, изобщо не искат да се занимават с това да следят цени, графики и така а, Това е въпросният фонд, за който говорихме преди малко. Както каза Здравко, до преди година-две това изобщо не беше интересно, но в момента с вдигането на лихвите това е супер. А, що е супер? Защото е пасивно инвестиране, тази доходност, която. А, ние говорихме... да го споменям? Ами, то е пъл, а, взаимен фонд, кеш-фонд евро, а, който инвестира точно в а, облигации. А, това му е името. Кеш-фонд евро. Така. А, сега, ако ти в момента вземеш един произволен имот от имот БГ, купуваш го, даш го под, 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 под найем, ще постигнеш ли тази доходност, която дава този фонд? 3% ли? 3.6. Еми, да речем, че се доближиш. Значи това, което аз наблюдавам последните години е около в горната граница, примерно около 2,8, Обаче няма висока доходност и аз като цяло не следя доходността, която дават найемите, защото за мен е това е грешен модел, по който да управляваш инвестицията си. Въпреки не, че има някаква логика да търсиш процента, който ти носи найема, дълга за имота ти си го гарантираш. Тоест, е. на входа на сделката ти си гарантираш цената на имота тя няма как да се промени. Без значение дали я взимаш с кредит или я плащаш с кеш пари. Обаче най ти се променя много през целия период. Тоест, ако ти взимаш решението за покупка на имот, воден от високата доходност, възможността това да ти бъде един от най-сериозните подводни камъни на сделката е напълно реална. Защото в, примерно като влезе COVID, найемите се редуцираха с около 20-25%, което е доста сериозен спад на наемната цена, от и е на доходността. Това се случи, защото много от апартаментите, които бяха купени за Airbnb, се вляха обратно в оборота на пазара и стана едно, в смисъл, регулира се търсенето и предлагането. Купувачът имаше по-голям избор, наемателя имаше по-голям избор, наемодателя имаше повече мотивация да сваля цената, защото има много голяма конкуренция. Така че аз никога не, съм, не обичам да това сравнение, защото ти като купуваш един имот, той също като акциите, като облигациите, той е инструмент със специфичен режим на действие. Или с други думи, аз в момента мога да пудря една панелка много добре, така че ти докарва 5% доходност. Обаче това няма да е според мене добрата инвестиция за тебе, защото колко добра е, ще е инвестицията ти, зависи колко лъскава монета ще държиш в ръцете си след 20 години, когато излезеш на пазара на имоти, да се освобождаваш от инвестицията си. Така че, затова казвам, нали, а, из... направих малко по-широка скоба, защо избягвам от това сравнение. Обаче да отговоря вече на въпросите. По-скоро трудно ще е постигнеш тази е доходност. Особено ако разчиташ на голям процент финансиране от страна на банката. Да, супер, че го каза това не, нещо, защото е много важно. А, просто аз исках да опростим нещата и да, ги, да има някаква база за да. за сравнение между, между двете. Да, за това го казах. Та, а, да, това е вариант едно. Така да го кажем. Вариант две сега, ако нали, а, аз съм човек, който така малко от малко така вече имам някакъв опит. А, Отворил съм си примерно някъде демо сметка, нещо съм купил, продал съм, гледал съм графики, не съм толкова голи бос. И искам нещо така малко по-активно да, да правя с тия пари. То тогава има един друг вариант, който е свързан с компании, които изплащат дивиденти. Така да ги наречем. Там пак е, купуваш и забравяш, като разчиташ на това, че тези компании ще те се. Това са компании, без които света не може, общо взето. Както каза Здравко, банки, големи банки, международни, добивни компании, компании, които добиват петрол, добиват метали и така нататък. Това са ресурси, без които света не може. Да инвестиция в такива компании и чакане на дивиденд, тогава вече може да. Чакаме примерно 4%, 5%, 6%, или горе -долу нещо такова. Тоест .е. малко повече от това, което е в първия вариант. То много прилича, между другото, дивидента на даването под найем. Защото може да направим такава аналогия, че всъщност дивидента, който получаваш, това е месечния найем, който ти получаваш от жилището. А пък капиталвата печалба, т.е това, че цената на дадена компания се качва междувременно, това ти е печалбата, която ти формираш от това, че имот ти се качва в а, времето. А, така че хем печелиш от дивиденд, хем разчиташ на това, че в бъдеще тези компании ще струват по-скъпо от а, цената, на която си ги, си ги придобил. И сега нали, вече ако и това ни е скучно искаме още на нали, едно ниво да качим по-нагоре, тогава отиваме на една инвестиция в а, индекса S&P 500. Може би повечето хора са чували за този индекс. А, това е индекс, който а, той е съкръщение от Standard Poor's 500, така се нарича. В него влизат 500-те най-големи американски компании. А, като това а, е бил индекс на времето, но в момента а, има готови Продукти, инвестиционни, в които човек може да инвестира и слагайки си парите, получава готов диверсифициран портфел от абсолютно всички 500 компании, които са вътре в този индекс SP500. Тук разчитаме на историята на това, че индекс SP500 има 100-годишна история, в която прави по 10% средно на година доходност. Да, има години, като 2008 година кризата, където направи минус 3-40-50%. Има COVID -а, когато дойде в Европа 2020 на март месец. Тогава също беше надолу. Има такива моменти, но след обикновено следват пък години, в които индексът прави плюс 20, плюс 30, плюс 40. И в крайна сметка, важно е, а, като теглим черта, какво се получава? И а, тук намираме 10% средна доходност а, в а, времето. Тоест, ако вземем тази история като някаква референция, горе долу, това е нещо, което бихме очаквали в бъдеще и това, което бихме очаквали от нашата инвестиция. Тук пак не е необходимо да. Правим някакви а, кой знае какви анализи и пак казвам, има фонда, в които човек просто купува и чака. А, за да го направи това нещо човек, обаче трябва да а, е покрито условието. Две неща да е търпелив. Това не е да, го, както в първия случай, за този фонд с процента, където можеш да си извадиш парите утре, ако нещо стане спешно, това е нещо, което се държи 5 години, 10 години. Т.е. Тук имаш един дълъг инвестиционен хоризонт. А, и второто е парите да така да си ги нагласил, че да не ти потрябва спешно за нещо. Ремонт на колата или покупка на жилище или нещо друго голямо образование, това нещо не може да ги изкараш тези пари. Не, че не може да ги изкараш, ти във всеки един момент може да ги извадиш. Както казахме всичко е супер ликвидно, но да не се окаже, че момента в който трябва да извадиш парите е а, момент в който пазарите са паднали и съответно човек би реализирал загуба точно тогава. Интересен факт е, че хора, които са учили с години как да управляват портфейли, как да инвестират в акции и така нататък, трудно бият S&P 500. Трудно докарват 10%. И общо взето това е индекса, който е... А, като бенчмарк а, за останалите, за това колко успешно даден инвеститор се, се справя на пазара. Ако той докарва над 10%, значи супер. Ако е под 10%, нищо не правиш. Ще се вкараш парите в ЕСП. И а, да, има инвеститори, които го бият. Може би най-известният инвеститор е Уорън Бъфет. Той прави по 20% на година. А Той мисля, че казваше за кой ще купуваш и акция, ще ги продаваш. Той, той ли оказа, Да, той няма желание да продава нищо. Той, тези акции ги взима за винаги. Той купили веднъж, прави продажби, не като да не прави, но а, а, той инвестира до живот. Това е философията общето при него. Той, че да, те прекъсвам, обаче, това, което ти каза, че а, нали, купува акции без, без да ги продава, а, то равно това отразява неговата инвестиционна философия. Че всъщност, за да бъдеш добър инвеститор и да правиш подбора наистина на качествените компании, ти трябва да бъдеш готов, че като купиш тази акция, все едно се жениш за нея. Тоест, не си ли готов да държиш 10 години, значи не се занимава и не, не, не купува и това нещо. Сега, сега Йоана, ако гледа това видео, ще кажеш, жениш 10 години, какво? И почва да чета бракоразводния да. кодекс, ако не е взела и държавния изпит. Сега е, тази седмица. <рък> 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 да. С неговата приятелка се познаваме от университета и затова се възползвах да съчетая личното да. с професионалното, да разчупим малко. Аз му разказвах на него, да, като идвахме на тук. Да, да, да. Супер. Та... А, да, и това е третото. Просто а, ги казвам тези неща, защото а, и трите, защото според мен ще са интересни на аудиторията, тъй като а, те в себе си са а, с а, така, относително нисък риск. И в същото време, целта им е да запазват стоеността на парите в а, времето. Тук не говорим за някакви сделки, които нещо да избухне, за ден-два да приберем голямата печалба и, и така. Тук говорим за нещо, което а, е дългосрочно и което а, няма да ни отнема много време, ние да го менажираме. Казвам едно, едно нещо, което ми направи много силно впечатление, защото то е в унисон на моя начин на мислене, а именно, че парите, които инвестираш, не трябва да разчиташ на тях за образование, автомобил, жилище или каквото и да е било друго. И това, което аз виждам в ежедневието си, много голяма част от хората, с които се сблъсквам, те искат да инвестират с пари на заем. Тоест той други няма тия пари, обаче иска да инвестира и да реализира печалба. Докато в този случай си говорим за това ти да си покрил базовите си нужди, да си създал някаква сигурност и да имаш пари, които не ти трябват, не, не разчиташ на тях, не зависи ипотеката, не зависи почивката, лятото, не, не зависи почивката, зимата. Тоест те са и тия пари е тук, които те просто стоят и, и нямаш какво да ги направиш. Тоест, дори а, да звучи малко преувеличено, това са пари, които ти, ти ще си склонен да, до, Ще си окей, okay, дори да ги загубиш и пак няма да се промени стандарта на живот. Ами, много е важно да кажем, когато човек трябва да мисли за инвестиции. Трябва да мисли, когато е покрил две условия. Първото условие е да си изплатил всички кредити. Тук не говорим за ипотечен кредит. Тук говорим за бързи кредити, потребителски заеми и така нататък. Всички, 20-30% лихва и така нататък. Ако имате такива кредити, връщайте ги. Просто не мислете за инвестиции. Тук инвестицията няма място. Това е номер едно човек да си върне заемите. Първо условие. Второ условие. Да има буфер от поне три работни заплати на страни. Това, което казвате с кредитните карти. Интересно не го бях чувал. Това е хидър буфер, да. Да, пак е възможно, но ти много хубаво каза, че там човек трябва да има финансова дисциплина. Това нещо е много, много голям припани камък за много хора. Финансовата дисциплина във всичко. Така че по-скоро, по-консервативното е по-добре. Три заплати минимум, всяко ако са шест, още по-добре. Всичко става. Утре човек може да остане без работа. Заплати, заплати или месечен разход? Месечни заплати, Добре. Които да, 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 си има човек на страни. Всичко става. Защото сега като семейство, в семейството влизат две да заплати. Тоест три заплати на двамата. Ами, колкото аз... Извинявай, ще прекъсвам. Моя буфер представлява между 6 и 9 месечни разхода. Не заплата. Защото нали, заплатата ти, примерно да речем, може да е хикс, обаче ти за да живееш нормално на месец ти трябва да или колко пари за ипотека, или колко пари за храна, за лизинг на автомобил, да речем, ако имаш за детски градини и такива неща. Затова, примерно, базов, базовите нужди да са покрити, аз този се формулира. Мисля, мисля, че твоето, твоето, е по-правилно, -по да. Да гледаме разхода, така че да може да издържим няколко месеца че, без. А... Ти ако сетиш финансово сътресение, например, ти няма да ходиш два пъти седмицата на капитан Кук да вечеряш. А ти ще спеш да вечеряш навънка и ще си спомниш как едно време, примерно, си ял пет дни на седмицата. Абсолютно. боп Боб леща, здравословно, ефтино. Аз не знам О, много пъти казвам това. Към баба готвише една голяма тенджера. Боб и към по пет дена. Боб, всякво това. Да. Всеки един различна храна. Не, че се така... оплаквам. Намирам се причини да мънкам. Да. И... А, тъ, след като човек покрие тези две условия, чак тогава вече може да мисли за инвестиции. Допреди това е, му е забранено. Просто... А, а, няма никакъв економически финансов смисъл да правим инвестиции, точно защото утре става нещо, тратни ни пари. Или пък ние разчитаме на 10% доходност от нещо си, в същото време изплащаме кредит с 30% лихва. iPhone, най-новият. Най Примерно. Така, така сме на реклама на Apple, да? най-новият iPhone. Да. А, когато аз бях на 20 години, Бях взет да обръщам внимание на противоположния пол и да намирам способи, с които аз да увеличавам интереса си към, към себе си. Обаче сега забелязвам, че 20-годишните са им доста интересни. Спекулациите, които могат да правят с акции и криптовалути, с цел да си генерират някакъв поток от пари, за да не им се налага да работят. Да влезем в тази тема, ако искате, примерно тук да дадете съвет и плюс може да вмъкнеш и тук това, което ти спомена, как може да направиш тия 30-40 хиляди сакрални, които а, гравитира разговорни около тях. Ами, супер. А, да, ние тръгнахме малко а, с готовите пари, нали, какво да правим. Обаче, със сигурност има хора в аудиторията, които ги нямат Аз... тия пари и ще им е интересно за как за да ги направят. Та, а... Ами да, сега ще дадем рецептата как да ги направите пари. То е много просто. И то се нарича спестяване. Това е. Нищо повече. И колкото <laughs> в началото, като загадна, че жележната система, сега ако някой е чакал тази <laughs> система, сигурно псува. Ами, а, <сък> <сък> Точно сега имам е момент да слушам много внимателно, защото то сега е най-важното от всичко, тъй като а, а, много хора а, знаем, първо си харчат парите, после каквото остане, я да го спести, я не, я някой дълг за пари на заем за другия месец и така нататък. Като говорим, човек да спестява по-малко всеки месец. свободата, финансова дисциплина. Това е нещо А и Б, общо взето на инвестициите. Ако човек няма финансова дис, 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 дисциплина, всичко, което сме си казали до момента в този подкаст е абсолютно излишно. Тоест, .е. може да го забрави. А, защото а, от тук започва всичко. Това е фундамента. Нали, колкото и да смятаме лихви, проценти, а, една инвестиционна възможност, втора възможност, в крайна сметка, а, махнем ли всичко, стигаме до ето това нещо, до финансовата дис, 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 дисциплина. Ако имаме ни пари, какво бих си купил с тях? Си бих купил нещо, което да задоволя моментното си желание, его и така нататък. Uh, instant, instant gratification, както му казват. Или по-скоро бих ги запазил за по-нататък, за да използвам техния потенциал в бъдеще. Uh, та, а спестяването, да се върна на него, е нещо, което човек трябва да започне да го прави от колкото по-рано, толкова по-добре. Сега тук много хора ще кажат, добре, ли, как сега да спестявам? че аз съм на 2000 лева заплата или на 1500 лева заплата. Ти ми, аз се плащам найем, нали, тук 700 лева, ти ми говориш за спестяване. Как да спестя пари? А, има добра новина и тя е, че дори в такава ситуация човек може да направи 40 000. Дори с такава заплата. Как ги прави? А, нека да приемем, че. Плащаш найем. Нека да приемем, че имаш, так, харчиш пари за транспорт, храна и така нататък. Но в края на деня, нека и да приемем, че ти остават поне 200 лева, да можеш да спестиш поне 200 лева да можеш да спестиш на месец. Не повече. И това е нещо, което предполагам, че хората могат да го направят. Сега, ако не можеш да спестиш 200 лева, най-вероятно трябва да си видиш хубаво разходите, къде ти отиват, така че да можеш да се лишиш от някой, от някой излизане, някоя вечер или някой ресторант или някой дис, дискотека. Оп, ще останат 200 лева веднага в края на месеца. Тези 200 лева. А... Човек може да ги инвестира в въпросния SP 500, където говорим за 10% лихва, където говорим за а, а, дълга игра. А, и ако а, всеки от хората, които гледат, извади един калкулатор със сложна лихва и напише вътре, че вкарва по 200 лева на всеки месец, след 10 години, мисля, че прави точно 40 000. Да. Преди, преди, да, преди да влезем, го сметнах и видях, че прави 40 000. Тоест, на 20, на 20 години ако си започнеш да си отделяш от всеки доход 200 лева и ги вкарваш в този индекс, има логика, при моментното развитие историческо на този индекс, да очакваме приблизително такъв резултат. Точно така 10 години. Точно така. Като това говорим okay. за най а, как да кажа, най- консервативния вариант, при който а, ние работим работа, която не ни носи никакъв доход. Да. А, така че да може да пестим повече. А ако отидем на бригада в щатите и сме студенти, целият доход го вкарваме. И него. Как се, как се организира въпрос с пестенето на пари? В, примерно, аз съм един работник на 2000 л. заплата. Кога ги пестя парите? На входа на когато парите пристигнат или на края на месеца, каквото остане с Коя е вашата философия? Ако слушаш Бъфет, трябва да е на входа. Що, защото аз така четах, да. обаче аз го четах в най-богатия човек на Вавилон, една така книга, която пак е с такава насоченост. Обаче... Ами, да, аз, аз, това, което съм слушал да бъфе да го казва като цитата, че първо разбираш колко трябва да заделиш, колко да инвестираш и после вече харчиш. И според мен това чисто психологически ти помага да бъдеш просто по-дисциплиниран. Защото ако използваш другия вариант, първо да харчиш и после там каквото остане нали, да, го, да, да го инвестираш, това малко така чисто психологически те разхлабва да държиш тая финансова дисциплина. Според вас колко от хората с които се сблъсквате имат представа колко пари харчат и за кого ги харчат на месец? Ами, със сигурност не е популярно. Да, речем, малък е процента, нали? Да. Малък е, но аз правя ми впечатление, че има някаква тенденция да се покачва това процент. А, има такива много интересни приложения. А, аз ползвах едно Експериса да. IQ, се, казваш моето. При мен, хората, последните години, може би след пандемията, а, има някаква вълна на бюджетиране на малкото, което е даже. Е, е, това аз, което най много харесвам на Револют, защото го ползваме, че приложението ти дава възможност да следиш много точно разхода за месец, за години и така нататък. Така че малък е процент, ама според мен има е тенденция да се покачва. Умишлено да повдигам тази тема, защото нали? за да спестяваш, за да си позволиш лукса да спестяваш, ще трябва да знаеш за какво харчиш. И а, тук не става просто за един месец. Според мен, трябва да правиш анализи поне на 6 или на 12 месеца. Тоест, 12 месеца, въвеждаш информация 12 да. месеца, осредняваш. В а, магазини тип била каофланд съм похарчил 12% от дохода си, в квартални магазини ще съм похарчил 25% от дохода си, в аптеката съм похарчил 8% от дохода си. И от тук вече можеш да си направиш сметката, не е ли по-добре да организирам повечето си покупки към по-големите магазини, за да не плащам голямата надценка в малкия да, магазин. Или някакви превенции, с които да намаля разхода. И, и по този начин, да погледнеш, а, примерно аз бях установил, че преди 7-8 години над 30% от дохода ми отиваше по заведения. Нали, обаче това може го да го видиш като си го запишеш, се да. Да, като си го е. запишеш. Иначе ти си казваш, абе аз съм отишъл 2 пъти в седмица да. на заведение, нали, сега нали за това работя, да се отпусна, така нататък. Обаче като, да, като се опитваме да помогнем на хората с м, примерно наш опит, аз за това споделям моят опит, че като видиш за кое колко пари харчиш. и примерно това приложение беше много лесно. Можеш ти да създаваш категории в него, което ползвах. Аз дях, че има е много такива приложения и по този начин знаеш, че 10% от дохода ти или 5% от дохода ти няма да нарушиш толкова много жизнения стандарт, защото ти можеш да вземеш 1-2% от покупките в магазина, 1-2% от заведението един... и по този начин да си организираш бюджета. Да, да, то става с обикновен а, а, файл в Excel. А, да, дори да. няма нужда от Абсолютно. сложни приложения и така нататък. А, не, а, в крайна сметка, за да управляваме нещо, ние трябва да го измерваме. Без да измерваме нещо, ние нищо не може да управляваме. Така че това, ако някой не го е направил, що да не започне пък от сега да го прави. Може ли да препоръчате някаква литература, която е, да речем, подходяща и лесно смилаема за хора като мене, които, да речем, не има интересен в вашия свят, обаче покрай поглеждането в ляво дясно са видели, че има смисъл в него. Тоест, нямам никаква грамотност, обаче искам да, да се пограмотя малко себе си, се, за да мога като взимам решения, да взимам адекватни решения. Ами аз книгата Uh, която може би до известна степен е виновна, че се занимавам с това, с което се занимавам, е а, книгата на Киосаки на не богат татко, беден татко, а наръчник по инвестиране. Тя ще да вкара в брокер. Yeah, да, <рък> абсолютно. <рък> а книгата се казваше Дръжник по инвестиране, това в което инвестират богатите, а и средната класа не. И аз карах някакъв смет тогава, че тази книга я прочетох още в гимназията, като съм бил сигурно 9 или 10-ти тогава ни прещрака нещо, че трябва да имаш такъв нали, малко по инвеститорски начин на мислене. Т.е. да гледаш малко по дългосрочен да план на нещата, тия неща с бюджетирането и така нататък. А, но вече една книга, която в България издадоха издадох а, преди две години, една абсолютна класика в жанра, това е книгата на Бенджамин, Бенджамин интелигентен инвеститор. Това е Бенджамин Грям всъщност е учителя на Уорън Бъфет. И в тази книга има просто железни принципи. Ако на не са, кой знае колко сложни, но ако прощете и осмислите това, което се казва, и ако осмислите нали, този принцип на така нареченото value investing, инвестирането в стойност, то е, че ти на пазара не трябва да бъдеш толкова спекулативен и да търсиш и краткосрочни печалби на пазара, че трябва да гледаш дългосрочен план. Това е книга, която мисля, ще помогне така на, на доста хора. Благодаря. Вървим към края на подкаста, обаче преди да сложим края, бих ви помолил за а, два въпроса. Единият единия въпрос е какви са най-често срещаните грешки, които правят повечето хора, излизайки в пазарите, в които търгувате вие? И вторият ми въпрос е как могат да разпознаят най-лесно измамника, който цели да вземе неговата си печалба, а не по-скоро да мисли за тяхното доброване. Ако вие смятате, че има въпрос, който аз не засягам, а е добре новобранец като мене да го има като информация, може да спокойно да го засегнете, защото нали, не сме ограничени от към времето. Просто смятам, че темите, които а, бяха интересни, които бях се заложил в главата, ги покрихме до някъде. Или според мен ги покрихме. Затова това е стандартно, стандартен като въпрос и за, и за да. От, как да разпознаеш мошенника. Защото в нашия бизнес черни овце колкото искаш. И във вашия бизнес предполагам черни овце колкото искаш. Така че най-вероятно вие си имате белезите, по които си ги познавате. И в същото време, на база 16 години опит. Най-вероятно на тебе ще е много лесно да кажеш най-големите грешки, които виждам са тая, тая, тая. Примерно, аз ти казвам от, от моята практика, най-големите грешки, които правят собствениците, е да публикуват сами обявите в интернет. най голямата грешка, която прави купувача, е да звънне на обява в интернет, директно mm -hmm. за имота. Обаче, това е най-кардинално, аз се оказвам като най-голяма грешка, т.е. Да. горещия котлон. Ти по пътя мога да правиш още микрогрешки. но да. да речем: ако се предпазиш от тези две грешки, има шанс да, да си спестиш доста нерви и възможност да не загубиш пари. Ба, много хубави въпроси. Аз си мисля, като казваш как да се предпазим от нали, измами, измамници и така нататък тръгнах да си мисля за някакво по универсално правило, понеже като цяло човек почва да разпознава а, измамните схеми а, с опит, с възраст, парен каштог, мъдр, мъдрост. Да, като изгубил някой лев тук там и така нататък. А, може би, ако има някакво така по-универсално правило, това е па, доходността. Тоест, ако някъде някой предлага а, страхотна доходност, а, значи вече хората са запознати какви са горе-долу нормалните доходности на пазара и това, че 10% е нещо, на, на което много хора биха скачали до тавана и биха се радвали. Всичко над това нещо за по-кратък период от време трябва да светва една лампа. Защото всички Неща, които сме се нагледали последните години, на, на най-актуалното беше крипто, крипто измамите. Доходностите там бяха А, Интересното е, че измамите са едни и същи просто сменят те, сменят предмета. Доскоро беше крипто в миналото други неща. А, така че, може би, това бих казал като някакво универсално правило. А, и второто е, човек винаги да се съмнява. Никога да не да. подхожда а, с а, голямо доверие към никой. Да се съмнява, да чете, да търси второ мнение, да пита познати. Общо за това би спестило, според мен, доста от Да, напълно съм съгласен, да. А най-често най най допусканите грешки? Най-често допусканата грешка е. А... Чакай, че това не харесва? Английска грешка означава, означава, че няма толкова, смисъл не се наблюдават толкова много грешки. Лакомията, това е най-голямата грешка. Алчността, да. бих казал. Това е най-голямата грешка, която човек допуска и нетърпението, бих казал. Вашия бизнес е толкова прилича на нашия бизнес. <laughs> Защото при нас колко хора са много пари от ако ми е от алчност. Защото като цяло, сега какво да си говорим тук на вас, ако искаме да преместим на някои парител парите от тук, тук, и в процеса на местенето ние да се докоснем до тях, имаме два лоста, с които може да задействаме местенето. Да. Единия лост е алчност, другия лост е страх. Тоест, Махни си парите от тук, ще ги загубиш, тя акции са много кофти. Или прием, продай готови му от това. Така че, най-спокойно най е като, като гледаме човека срещу нас и като търсим логика и, и причина за това, което не съветва, според мен. Да, добре казвам. Да. Но и е търпение. Значи, нищо не се постига без търпение. А, това е. Може би дори по-важно от а, това човек да не е алчен и да не иска всичко веднага. Тоест трябва да, наистина да нещата да се получават постепенно, за всичко си има време, стъпка по стъпка, едно след друго. А, общо взето това са неща елементарни, нали? то лесно се казват, трудно се спазват, но малко хора, ги, малко хора успяват да им устоят. А, Общо взето, ние ако искаме да сме различни от останалите, ние трябва да правим нещата различно от останалите. Така че а, само тези две неща, ако правим различно, смятам, че ще бъдем в този един процент, който има много голям шанс да спечели по-нататък от своята инвестиция и да си вложим парите на добро място, по разумен начин, в разумно време, така че да берем добри плодове по-нататък и да запазим стоеността на парите, а не да е разочарование или схема. Да. И yes, защото ти а, uh, зададе един въпрос за това какво нали, правят 20 годишните. Uh, ето, примерно, са една от най-големите... си в тази категория? Uh, бе, да ти кажа, напускам я вече. Още си там. Още да, но примерно 20 годишните, аз си има също тази грешка в началото на 20-те си, е, че uh, като си млад и просто не си живял много и нямаш много създателен живот за себе си, ти е много трудно да Разбереш какво означава да гледаш дългосрочно на нещата. И най-голямата грешка, която правят младите, е, че те искат сега да се случи възвръщаемостта за една година да направят 100%. Обаче, нали в инвестирането парадокса, е, че всъщност колкото по-рано започнеш да гледаш в дългосрочен план на пазарите, толкова по-добре ще се представиш на пазара в този дългосрочен план. Така че това също, нали, предполагам, защото имаш така млада аудитория, нали, хора, които са сега започващи житейския си път, най големият свет, който аз мога да дам на, на подрастващите, просто гледайте на пазара в дългосрочен план и не дейте да бъдете на пазара нали, за бързото, за лесното и за това, което би могло да се случи следващите три месеца, а не това, което би могло да стане следващите 30 години. И още една грешка да ти кажа, защото скоро се замислих за това. А, има един момент, в който хората не умеят да преценят правилно риска. Тоест дават прекалено голяма тежест на събития, които имат много малка вероятност да се случат. За да разбереш какво имам преди, ще дам един конкретен мой пример с един наш клиент. А, става въпрос миналата година, 22-а, като тръгна, стана войната в Украина. И тогава акциите падаха надолу, т.е. се позиционира нали, така малко по дългосрочно на, мисля, че не съм ти ставаше въпрос, някои от индексите. И аз не му обяснявам те първите че чисто исторически, когато пазара пада, това е най-добрият момент човек да влезе, особено ако иска да държи 5-6 години. И той ми отговаря така, добре де, ама ако сега купа, а това е... и продължи да пада. Ако сега купа и стана ядрена война, какво ще стане с цената? И аз му казвам, да, да, ма, нали си дата сметка, че ако стана ядерна война, последния проблем ще какво става с пазарите. Така че е много важно нали, човек да знае, че а, възможност и вероятност на финансовите пазари са две различни неща, нали, защото и си говорихме за облигациите. Нали, ако, например, се стигне до един момент, в който Франция, да речем, не може да си плаща купонните плащания по облигациите, това, такива събития, които могат да катализират такива неща, биха създали много по-големи проблеми за нас, хората, отколкото смислиме дали те ще си пътат купоните плащания. Така че да, важно е човек да, да знае как да мери правилно рисковете на пазарите. Според мен, ако очакванията към, към парите му на този човек от него самия са били по-малки, нямаше да има такива странни въпроси. Той по-скоро очаква нещо повече и затова иска да се застрахова дори при ядрена война. Ами ще Обаче... кажа, че да, аз този въпрос а, стана така, че не го получих от един човек, да. го получих от доста. Тоест, .е. какво би станало да. на пазара, ако се случи нещо такова и дали въобще трябва да, да влизаш, ако има такъв риск, а, което, нали, пак казвам, човек трябва много, да, да по-скоро да прави разлика между възможното и вероятното. Възможно е да падне в момента стероид. Нали? Ма колко е вероятно това да се случи? Сега ще ти кажа какъв е моят отговор, ако стане ядрена война. Надявам се да съм възможно най-далече и да имам калия в Дали? Да се предпазише и да жлеза. Абсолютно. <сък> Дано да не стигаме до. Пази, там, да, да, но, да. да а, факт а -а. Е истина, че хората предават по-голяма тежест на събития, които са доста малко вероятни да се случат. Да. И не, а, мозъка ни не оценява а, правилно а, тежестите на днешно на вероятностите. Да. да. Още няколко въпроса Да, <сък> Давай. При мен е край, никога не е край. А, от малък слушам по телевизията индекса Dow Jones. Супер. Какъв е то индекс? Защото толкова много се интересуват него и в новините говорят само за него, а примерно в новините никога не съм чувал да говорят за SMP. Да речем за SMP, съм чувал вече няколко пъти да споменават, обаче наистина малък. Да. Това беше когато аз бях дистанционното. И се чуваш Dow Jones, Dow Jones, индекса Dow Jones пада, индекса Dow Jones се покачва. И това определено трябваше да създаде някаква положителна или отрицателна. Да. Какъв е този индекс? Защо толкова? а, а дали си чувал за NASDAQ? Ами, отскоро, смисъл, откакто ги гледам към вашите посоки, вашата посока, в смисъл, аз хвърлям по много конкуренцията на конкуренцията, нека се движи. И съм чувал за този индекс. Обаче, Dow Jones, това беше за мен да. като Pro Proctor Gamble. Да. Това бяха двете неща, да, които да. не разбирах, обаче чух много често. Ами, Dow Jones, а, с една дума, това е а, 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 альтернативата на S&P 500. Всъщност. Както S&P 500 обяснихме, че е индекс, който измерва 500-те най-големи компании, така индекса Dow Jones Industrial Average измерва 30-те най-големи компании в а, Штатите, които се занимават с индустриално производство. Примерно в Япония има такъв индекс, който се казва Nikkei 225. Както става ясно, това са 225 най-големи компании там. В Германия индекса се казва DAX 40. Там са 40-те най-големи компании. NASDAQ 100, това са 100 -те от технологичния сектор компании, където влиза дори и твоята любима марка. Която това... Точно така. А, така че да, а, това са имена на индекси. Защо са толкова важни и защо ги чуваме? Защото а, те репрезентират а, цялостното представяне на економиката и ако чуем, че индекса Dow Jones или индекса S&P пада, те между другото обикновено вървят ръка за ръка, ако едното пада и другото пада, това значи, че цялостно американската економика има някакъв проблем. Нещо не е както трябва, ли, че падат тия индекси и обратно. Време, време е да купуваме облигации. Например, да. Ето, да. Ще да, е. Е. има резултат. Да да да. Или злато, също може да. Пак да. Е да. Да вариант. Да. И така. А, аз исках да кажа, значи, да. прекъсна, понеже само за 20 годишните говорим от ОТД, пък се замислих, викам, сега за някой може да ни гледа, 30-40 годишен да ни гледа, който да изпусна момента, т.е. да няма пак, да, да няма в момента 40 години. Най-много най хора, които нагле... гледат подкаста ми, е между 25 и 50 години. Така че. Супер, значи, нека да, да. кажем за 30-40 годишните. Да. А, аз бих рефразира една, тя мисля, че беше корейска поговорка, знаеш ли кога е най-добрият момент да засадиш дърво? Да, не е като да купиш апартамент. Вчера? Ами, най-добрият момент е преди 20 години. А, а, а с имотите, значи така. С така. А знаеш ли кое е следващия най-добър момент да засадиш дърво? Сега. Точно така. Да. Затова, ако 20-годишните имат по-добър шанс да започнат да пестят и да правят всичко това, което си говорим, а... Нека 40-годишните като мен не се отчаиват а, и да започнат и те. Кажа, за... моите изпята. Защото след а, още 10 години да не се окачват на същото ниво. Да. А, така или че. Да. А, така че, да, това исках да, М -м. да допълня. Преди време стартирах една рубрика, която така да се каже: дали от липса на постоянство или от липса на желаящи не можах да я развия в моя подкаст, и тя беше. Всеки първи петък от месеца. В момента експериментираме, пускаме подкастите в среда. Обаче, да речем, всяка първа седмица от месеца, да пускам един епизод, в който да коментирам економически новини, които се случват примерно от Европа и света, и да ги анализираме, примерно какво може да се очаква от примерно, това събитие. Тоест, или пет новини, които са примерно топ новини от последния месец. И се казваме, нали? Какво може да очакваме, например, това докъде може да доведе, защо е станало, как е може да се избегне, нещо такова. Така че с доцент Сариски съм правил един такъв епизод и с uh, Димитър, Димитър разбрахме фамилията, Митко, както е, uh, и с него имам един такъв епизод, който е. И много ме подновата да я тази рубрика. Вие смятате ли, че са подходящи гости, към които мога да отправя подобна покана, вече към всеки индивидуално, да се включи в някакъв подобен епизод, в който да коментираме подобни новини? С удоволствие. Разбира се, да. Новините могат да бъдат коментирани както краткосрочно, така и дългосрочно. Супер. Съест, да, има новини, които имат краткосрочен потенциал, нещо, което може да бъде отиграно в рамките дори на деня, дори в, в рамките на тази седмица, но има и дългосрочни новини които, и дългосрочни тенденции, които може да коментираме как ще повлияят на пазара следващата една година или следващите да. няколко години какво бихме могли Супер. да очакваме. Значи, зрителите ще виждат за бъдеще пак ориентировачно един път в месец. Или... Аз, аз, отварям такива вратички, ако ми се изчерпват гостите, да имам възможност да каня някой повторно потребно. Ама, ама като си любим, си примерно на публиката, пък ще ме го поканя човек 15 пъти. Не, Подкаст се развива. Да. Нека хората да кажат в коментарите дали им е харесало и така. Да. Благодаря ви, че се включихте, че приехте поканата ми. И ние ти благодарим за възможността. Пак, пак ще се засечаме пред камери и не само. Да. Благодаря към всички, които останаха с нас до края, ако са на 20 години и се чуват в какво да инвестират, сега това може да го приемете като абсолютно тежък съвет. Инвестирайте в себе си. Не в имоти, не в акции, не в крипто. Инвестирайте в себе си. Купете си образование, купете си книги, излезте на улицата и приложете това, което, за което сте си платили. Ще имате достатъчно време да инвестирате в каквото и да е било. А, ако имате уменията да изкарвате достатъчно пари. Ако нямате уменията да изкарвате достатъчно пари, спекулацията по-скоро няма да подобри начина на живот. Към всички останали, най-добрата инвестиция е она инвестиция, с която се чувстваш комфортно. Дали е S&P, дали е NASDAQ, дали е двустайка в малина долина. За последното само едно намигване, да ви ориентирам кое е правилното. Всичко е в кръга на шегата. Не се ли чувстваш комфортно с инвестицията си, не е добра инвестиция. Така че Търсете си източници.